трябва да го продължите. Вече зависи от вас самите да не ви мързи. Добре. И като ви помързи, като има такива семинари, отивайте. Малко да стабилизирате. Да се нахъсите, така се каже. Винаги в групи по-хубаво си изпълнявате тия неща, така че най-добре да се събирате на групички. Да. Винаги има поддържане, така да се каже, на хъса. И за това поддържайте го, много е хубав метод. Аз лично съм много впечатлена от него. Добре, благодарим. Има един въпрос тук. Само ще отнема още една минута най-много. Аз ви казах като при представянето, че се занимавам с здравословен начин на живот. Имам цяла работа такава книга. Последната книга, която ми попадна на мене е от един снак Иван Павлович Милневакин. Някой вероятно я има. Да. Искам да ви кажа, че съм втрещен. Колко надълбоко е влязал в взаимодействието на всички органи и системи в тялото. Има една мисъл там специална, който казва 98% от лекарствената мрежа трябва да бъде изхвърлена веднага на боклука. Той има клиника в Москва, всичко по класическата медицина, които са ги изхвърлили, той минават през него и ги лекува. Така е. Чудесна книга. Вероятно е имаме. Не умивайки.